Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате Gplay TV новините, а аз съм Александър Ананиев. Аз съм Мария Камарашка и ще ви представим най-интересните теми от изминалата седмица. Първата от тях е, че ютубър се призна за виновен в обвинение за хазарт. Ютубърът Непентес Дъглас се призна за виновен по няколко обвинения за хазарт в FIFA Ultimate Team под английският закон за хазарта. Дъглас и бизнес партньорът му са държали нерегламентиран сайт за залагания, наречен FUT Galaxy, в който играчите са залагали с валута от Ultimate Team. Сега двамата трябва да платят глоба от 91 000 паунда и по този начин да избегнат присъда. Можете да пазарувате в Battle.net с валута от World of Warcraft. WoW токените, които се купуват с злато в World of Warcraft и служиха за взимане на 30 дни игра, вече имат друго приложение. Можете да ги размените срещу Battle.net баланс от $15. С този баланс ще можете да си пазарувате в другите игри на Blizzard, като например Hearthstone пакове или пък Overwatch кутии. За съжаление, няма да можете да пазарувате физически неща от магазините на Blizzard. Вече се отчита покачване на цените на токените, като за Европа цената се качила от 110 на 160 000 злато. Наистина страхотна новина. Такава е и следващата, защото забърсват прахта от Dust 2. В петък от Valve обявиха, че премахват картата Dust 2 от активната група карти в Counter-Strike Global Offensive. Ще можете да играете любимата на много карта в casual матчове в нова специална категория в играта. В активната група карти мястото и заема преработената The Inferno. Psychonauts 2 си намери издател. Starbreeze Studios, издателят и разработчикът на игри като Payday 2 и Brothers: A Tale of Two Sons, ще издаде Psychonauts 2. Играта се очаква на пазара през 2018 година за Xbox One, PlayStation 4 и PC, а по-късно този месец излиза Psychonauts in the Rombus of Ruin за PlayStation VR. Сервер браузър в Overwatch. Гейм директорът Джеф Каплан разкри, че играта ще получи сервер браузър, в който ще може да виждате всички къстъм игри в региона с различни опции за филтриране, за да можете да намерите играта, която търсите. Това ще даде възможността на играчите да пускат свои уникални сервери. Може би ще има динозаври в следващия Hearthstone Expansion. Една от актрисите, чийто глас стои в много от емблематичните Hearthstone карти и куп персонажи от света на Blizzard, може и да издава следващия Hearthstone Expansion. В личния си сайт тя качва обновеното си резюме, в което е добавила работата си по Hearthstone – Lost Secrets of Un'Goro. Обявените роли са Птеродактил, Бронтозавър и други, с което знаем, че динозаврите ще се появят от емблематичната World of Warcraft зона. Типично гласовете в Hearthstone се записват в края на продукцията на даден експаншън, което значи, че може би ще видим новото съдържание на тази пролет, както миналата година посрещнахме Whispers of the Old Gods. Динозавърът Faker счупи Twitch рекорд. Дори и да не се интересувате от League of Legends, със сигурност сте чували за Faker от отбора на SK Telecom. Може би най-добрият League of Legends играч в света събра над 245 000 зрители едновременно на своя стрим, което е рекорд за най-гледан персонален стрим в историята на Twitch TV. Можете да заредите отворената бета на For Honor. Отворената бета започва утре, 9 февруари, но можете от сега да свалите клиента, който е около 27 гигабайта. В бетата ще можете да тествате 4 мода – Elimination, Dominion, Brawl и Duel. Ще имате достъп до 9 от общо 12 героя. Играта излиза на 14 февруари за PlayStation 4, Xbox One и PC. Resident Evil 7 Speedrun само с нож. Обикновено Resident Evil 7 се изиграва за 10 до 15 часа, като в истинския живот се съмняваме някой да иска да прекара толкова време на такова място. Спидранърът Куизъл е успял да премине през всичките ужаси само за 3 часа и 26 минути, при това на трудност Медхаус и само с нож. Отново искаме да напомним, че първият експанжен за играта Band Footage Volume 1 ще излезе за Xbox One и PC, а на 21 февруари това вече ще бъде реалност. Лусио от Overwatch пристига в Heroes of the Storm. Познатото лице идва в Нексуса, Лусио, диджеят, който се пуска по стени и брани съотборниците си като съпорт в Overwatch. И в Heroes of the Storm той ще бъде съпорт с сходни умения като в Overwatch с много малки разлики. От 6 февруари можете да го тествате на PTR сервера на играта. Това бяха Gplay TV новините за тази вечер. Пожелавам ви
лека вечер и сладки сънища. Лека вечер от мен и останете с програмата на Gplay TV.